Това Чипов се преборва за топката. Андре не може да изпрати по към центъра на терена. И сега възможност за Дембеле. Дембеле сами, това е 2 на 0 за състава на Локомотив Пловдив. Отново като че ли проспаха ситуацията бранителите на Черноморец. Гара Дембеле се озова сам срещу Паскал Борел и отбеляза втори гол. Много бърз удар. Само в рамките на 4 минути нанесоха домакините от Пловдив. Минутата е 53-та. Дембеле, ще видим още веднъж ситуацията. Ще видите колко лошо се ориентираха бранителите на състава на Черноморец. Там не можа Рикардо Андре да изчисти топката. Виждате тук лошото позициониране и удара на Дембеле. Той не представляваше проблем за него. И резултата вече е 2 на 0.